Казвам се Румен Крумов и участвах в мобилността до Испания. Пътуването беше много вълнуващо, пристигнахме успешно. Бяхме добре посрещнати от семейството там. Бяха много любезни с нас. Най-много от цялото пътуване ми хареса посещението на градския им стадион и гледането на матча с тях. Благодарен съм на цялото семейство на момичето, което ни прие Лусия и изобщо благодарен съм, че бях одобрен да участвам в този проект и това пътуване. Здравейте, казвам се Ванеса и имах невероятната възможност да посетя една прекрасна страна, Полша. За първи път летях със самолет по тази страна и първоначално бях малко оплашена, но се оказа изключително приятно. Бях гостоприемно посрещната в семейството на едно момче Николай и се оказа изключително приятно. Майка му беше много любезна. В Полша имаше невероятни замъци, които ние разгледахме. Вечерта имаше концерт, на които някои танцуваха и бяха и беше много вълнуващо. Аз съм Людмила Андреев, участвах в мобилността до Турция и там бях удивен от нивото на развитие на училището. Когато пристигнахме там, ние оставихме на мобилността до град Хихон в Испания. Бях удивен от тяхното гостоприемство. Най-много ми хареса, че посетихме тяхното училище и влезнахме в някакви часове, посетихме стадиона им и че разглеждахме забележителностите на града. Семейството беше много гостоприемно с мене. Момичето се казваше Мария. И... Да, това. Здравейте, аз съм Михаела и посетих Франция. Много съм щастлива. Най-много обичам да рисувам и затова много харесах тяхното фреско, което бяха изрисували с нашите лица. Ние не спахме деца, но бяхме в общежитие, но това също беше много хубаво. Тази възможност, че посетих един прекрасен град Хихон. Освен него аз имах възможността и да посетя друг град Овиедо, където ме чакаха моето приемно семейство. Бяха много мили с мен и ме водиха на много места. И така. Казвам се Илана и бях много очарована, че бях направена да участвам в проекта Мински. Посетих Стефания, град Хихон. Бях очарована от посрещането на моето семейство. Показаха ми много забележителности. Посетихме училището, в което видяхме различни презентации, които бяха представени в различни държави. Много бях очарована от държавата, където се случва. Здравейте, аз съм Маргарита Георгиева. Много се радвам, че бях избрана в проекта Коменски. Имах възможността да пътувам до Франция, до град Сен-Лис. Много беше хубаво, посрещнаха ни много добре в общежитията на училището, което посетихме, в което влизахме да наблюдаваме техните часове. Там се сбъдна една моя мечта. Ходихме в Париж, посетихме Африката Кула, ходихме в Лувъра и всичко беше чудесно. Ватева. Аз съм Мария Ватева и бях избрана да пътувам до красивата страна на Полша. Бях възхитена от тяхната архитектура, от техните училища, от нашето приемно семейство. Здравейте, аз съм Людмила и съм на 19 години. Аз също участвам в проекта Коменски. И аз като всички други бях очарована от семейство, което съм приета. Аз и Мария бяхме в едно момиче на име Кинга. Родителите й бяха невероятни. Имаше една малка Содорана сестра. Посетихме много забележителности, много интересни места, една от които беше солницата в Севеш. Друг град, който ми направи огромно впечатление, беше Краков. Той е един град с много красива архитектура и много добре устроен. И това е. Аз съм Лиса. Аз бях избрана за пътуването в Истанбул, в Турция.
Турция. Истанбул е един невероятен наистина град. Пътуването беше изключително емоционално за мен най-вече, защото бях плакала малко за мама и тати. Но наистина семейството беше изключително гостоприемно, изключително мили хора, любезни и така нататък. Ако имам възможността отново да отида, със сигурност би го направила. Здравейте, аз съм Ивка. Бях избрана за пътуването в Турция и наистина много ми хареса. Семейството, в което останах, беше наистина мило, много внимателно, грижаха се за мен доста. Много се грижаха за мен. Харесах много забележителностите, които посещавахме. Просто беше страхотно. Бих отишла пак със сигурност. Зависи от финансите, разбира се. И ако някой, който гледа това видео, да дойде в България, ми се обади на мен. Да, ще ви го срещна. Аз ще ви кажа. На английски. Welcome,